Здравейте, приятели! Аз съм Жоро. Днес ще ви покажа как изглежда косачката на Rider модел RD LM34 след една година работа. Да започваме! За тази една година, откакто използвам косачката на Rider, не съм имал никакви проблеми с косенето на тревата. Единственото нещо, към което мога да имам забележки, е конструкцията на задните колела. Може да видите как колелото е разбито и това затруднява хода на самата косачка. Също така мога да се похваля, от състоянието на острието. През тази една година не се е налагало да го сменявам или заточвам допълнително. Ето така по-близо може да видите как изглежда работната част на косачката. Това, което виждате, са напластени остатъци в продължителните часове на косене. Предимно това е трева, дребни клони и различни отпадъци, които са се натрупали с времето. Как да почиствате тези напластявания? Може да правите почистването с помощта на обикновена отверка. Почиствайте косачката след всяко косене или я проверявате периодично, ако смятате, че след всяко косене е твърде често, за да бъде почиствана. Но е хубаво да не оставяте да се натрупва толкова много мърсотия, както в моя случай. Това определено затруднява работата на косачката. Виждате колко много отпадъци изчистих от косачката. Препоръчително е да не чакате като мен да се натрупват толкова много отпадъци, а да почиствате косачката след всяко косене на муралата. Друг елемент, с който съм нямал проблеми през изминалата година, е механизмът за регулиране на височината на коснене на косачката. Виждате, работи безотказно. Дръжката също се оказа изключително здрава, въпреки опасенията, които имах в началото. С нея също съм нямал никакви проблеми през миналата година. Забелязахте как десното колело се движи във всички посоки. Това е така, защото то е свързано посредством пластмасова втулка към косачката, която много лесно се разбива. Вече отремонтирах лявото колело по-рано през годината. Как отстранявам проблема с повреденото колело, може да видите
в отделно видео. Последвайте линка горе в дясно на вашите екрани и там ще откриете това видео. За разлика от задните колела, с които имах проблеми, предните колела на косачката са изключително стабилно направени. За тях нямам никакви забележки. Единствено, задните колела създават проблеми. Имайте го предвид, ако закупувате такъв модел косачка. Ето това е част от ливадата, която кося с косачката на Райдер. Виждате, не е никак малка като площ, но косачката на Райдер се справя отлично с задачата. Ето така, приятели, изглежда косачката на Райдер след една година употреба. Благодаря на всички, които останахте с мен до края на видеото. Ако ви е харесало, искрено подкрепите, натиснете лайк бутона, абонирайте се за канала ми и споделете видеото, за да може да достигне до повече хора. До следващия път!